Yaşayamam, yaşayamam, sen olmadan yaşayamam. Ayrılamam, ayrılamam, sensiz bir yer bakamam. Yaşayamam. Yaşa be Kisha. Yaşa Kisha. Vai se leva tia lá e Pavlina. Amara bora aqui, a mãe. Daí živa e zdrava. Киша, ти разплака хората, няма ли една песен такава, която да ги развеселиш сега? Ето е. Здравейте, дами и господи, мога да се даде обещание на добрата звезда на Ганеса. Şukari gele, amin gele bak, otenus, otişas, domege gele ben, şukari gele, or gele ben. Bu baba, murat tekemaz, şukari gele, amin gele bak, otenus, otişas, domege gele ben, şukari gele, or gele ben. Şak, dapat kata klavata telavati, şak, dapat kata klavata obravati, şak, dapat kata klavata telavati, şak, dapat kata klavata obravati. Vurni nazar, tare tuzu daipa. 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 Dami i gospoda, да разбиваме с колегата Киша Бента, номер 1 в България. И така, оригинално ще продължаваме за нашата юбилейка, за всички прекрасни принцеси тук на нас и за всички гости. Поприеми малко микрофона, колега. Шанхай. Чека Шанхай. И така, колеги, чека Шанхай. Епа. Сега бе! What's a boom? Bow! What's a gonna go? Целият квартал остана къшковано. What's a boom? Bow! What's a gonna go? Целият квартал остана къшковал. Покажи на тази хора как се прави, как се чата, как се мята. Покажи на тази хора как се прави, как се чата, как се баба. Boom! Bow! What's a gonna go? Целият квартал остана къшковано. What's a boom? Bow! What's a gonna go? Целият квартал стане кръшкавал. Цуки за тебе и тебе, тебе и тебе. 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 Лачулаки! Лачулиски! Лачулаки! Лачулиски! Лачулаки! Лачулиски! Лачулаки! Лачулиски! Играй! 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 All everybody! Chop! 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 Haydi! Chop! Chop! Rachuliski! Rachulaki! Rachuliski! Rachulaki! Rachuliski! Rachuliski! Rachulaki! What's a boom? Bow! What's it gonna do? Целият квартал стана къшковало. What's a boom? Wow, what's it gonna do?
Целият квартал остане къщава. И чуйка продължава да се пали пара. Всички се задържки, да си ходят къщи. Първа, втора, трета емоция. Дай, Васко, дай на промоция! Владовей! Опа, специално за всички внучки! За майката на Илиян, за необоротната майка! Давай! Лачулаки! Лачулески! Лачулаки! Лачулески! Лачулаки! Лачулески! Лачулаки! Лачулески! Ай! Ако може халая да продължаваме нататъка! Нататъка да продължаваме халая! Хайде бе, Васко! Опа! Тато Маруцина Лиса. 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 А сега! Играй! Играй! Дай! Играй! Дай! Играй! Дай! Играй! Лачулаки! Лачулески! Лачулаки! Лачулески! Чач! О! Let's go! За световно бизнес дамата! За необоротната! За! Айде бе! Let's go! И така, колега, продължаваме с това песен беше. За нашата прекрасна юбилейка, защото чухте